И здравейте, аз съм Trollfire. Днес ще ви покажа един трик с карти. И за трикът ви трябва 20 карти. Ето ги 20 карти. Трикът се казва 10 по 10. И ето ги 20 карти. Едната част няма да ни трябва. И сега зрителят си избира карта, но аз нямам зрител, така че аз ще я избера. Ето я, вижте хубаво картата. И аз ще я погледна. Асак Каро. Добре. Ще оставим на страна. И я поставим тук. Правим ето така и цепим. Хоп. А сега слагаме картите така. 10 отгоре, 10 отдолу. Да ги върнем горе да виждате по-хубаво. И 10 отдолу, само че обърнати с лице към вас. И сега трябва да намеря вашата карта. И тази карта ще я намеря с пръста. Пръста ще го ползвам като радар. Пип, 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 пип. Пип, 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 пип. И това е картата. И това беше... Видяхте клипът. Сега ще ви покажа как го направих. Както казах, за този трик трябва 20 карти, но ги разделяме по 10 карти. Ето 10 карти, 10. И едната карта, не знам дали ще видите, но е отбелязана с молив. Така ще видя къде да поставя картата. И това са 10 карти, тук са 10. Поставяме ги отгоре с молива, ето го, тук съм го надбелязал. И си избира карта. Ето, например, ето тази. И гледа къде с молива картата и поставя валето. И това го слагаме, само че е по-навътре, да знам къде е картата. И да почваме да бъркаме. И сме готови сега. Ставаме, ето я картата, тя е над молива, значи ще е първата тук, ето я с молива и така си познаваме, че картата е ето тук. И слагаме 10 карти, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И тук 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. И ги обръщаме тези. И сега пръстът го използвам като радар и трябва да намерим картата. Пип. От тук ще е по-далече и започваме бавно. Пип, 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 пип. И тук малко забързано. Пип, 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 пип. Ето е картата. Това беше от мен, да ви е харесало.